Ако имате проблеми с опорно-двигателния апарат, е необходимо да се запознаете и употребявате Aloe Vera Active Freedom и капсулите Active Freedom. Aloe Vera Active Freedom осигурява подвижност, стабилност, енергия. Съдържа 88% от сърцевината на гел Aloe Vera, витамин С, колаген, глюкозамин сулфат и хондроитин сулфат. Aloe Vera с колаген аз употребявах 4 месеца. А капсулите Active Freedom около повече от година. Те поддържат нормалната структура на костите, подпомагат мускулната функция, също съдържат гликозамин сулфат, хондроитин и са основна градивна съставка на хрущялната тъкан. След операция на коляното ми хрущяла беше износен. Сега се чувствам добре след употреба на тези продукти.